DVN. Телевизия за мен. Делото за мълчалив отказ на община Русе, заведено от частна русенска фирма, отново се отложи, този път за 14 юни. Причината е предоставеният голям брой писмени доказателства от общинските адвокати, с които юрисконсултът на фирмата трябва да се запознае и да вземе становище. Припомняме, че съгласно новите изменения в Закона за отпадъците, всички собственици на търговски административни сгради са длъжни да събират разделно своите отпадъци и да ги предават на лицензирани лица или фирми. По силата на тази правна норма, русенската фирма е сключила договор с лице, притежаващо необходимия лиценз за разделно сметосъбиране и извозване на отпадъци, и от 1 януари 2013 година услугата се извършва от частно лице. Но от община Русе не са сформирали комисия, която да удостовери това, а на писменото запитване отговаря с мълчание. Така фирмата е принудена да плаща такса смет, въпреки че услугата не се извършва от общината. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.